Продължаваме с българските класики. Днес е време за миш-маш. Започвам с зеленчуците, почиствам ги и ги нарязвам. Слагам обилно олио и започвам с лука, тъй като на него трябва най-много време да се сготви. Аз обичам да слагам в миш-маша печена и сурова червена чушка. Когато лука започне да омеква, прибавям и чушката. Аз обичам да готвя зеленчуците дълго време на по-ниска температура, докато омекнат хубаво и хванат цвят. Някои хора ги оставят хрупкави, това си е въпрос на личен избор. Когато зеленчуците ми омекнат вече хубаво, нарязвам чушките и доматите и също ги прибавям към тигана. Когато зеленчуците са вече добре сготвени, е време да сложа яйцата. Изключвам котлона и чуквам яйцата вътре. Разбърквам добре и отново включвам котлона на слаб огън. Аз ще си оставя яйцата леко рохки, вие, ако искате, си ги сгответе напълно. Натрошавам сиренето вътре, поръсвам с магданоз и миш-маша е готов. Миш-маша е готов, трябва ми само малко хляб и отивам да го опитам.